И здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем Brawl Stars. Както виждате, не съм много развит, преди бях последен, защото бях от друг акаунт. И имах някъде 15-18 хиляди купи и 60 бролера, сега имам 41. Играя от 1-2 месеца и за сега имам това. Знам, че не е много и да. И нека да играем, нека да започнем с Кроу. Така. Brawl Pass, аз го купих, си го анбокснах отдавна, така че аре, нека да започнем. Мен най-много макичи този спин от всичките, но ще играем с другите. Някой играем. Името ми не му обръщайте внимание. Пасна ли? Ако не скочи, се пускам щита. Не, не. Мяу, пис. Мяу. На 8 хиляди купи ще отворим Legendary Star Drop. Тя се възможно скоро да стана. Toto Dynamite, искам да го приключим. Оф, много съм слаб. Ей, сега ще ги почнем. Ще само да сложа моят любим бролер, който не е Шели. А е... не Мортис, а е Леон. Това ми е любимия бролер. Не знам какво ми беше на Шели. Като след малко ще ви покажа едно нещо, за което много се чудя. За малко Едгар как да си го направя на 1000 купи, беше ми на 996. И се го вдигах като цяло по принцип на шоудаун, на соло. И след това на 970 някъде почнах на нокаут да се го вдигам. Там губех, печелех, какво ли направих. Окей. Опа, без да искам. Тук на това дай на май да ме слава, на това взе, че умря. Нека това да ми каже къде е другия човек. Ето. Първа игра с това бролер и... добре.
са Legendary Star. Тези дропове ей тук деца, отгоре на плея. От първия стар дроп ми се падна Legendary и ми се падна Hypercharge на Larry and Lowry. Но аз тях като цяло може да си ги апгрейдна някой ден на макс. Но някой ден. Като вече съм много развит и съм малко по-добър с PowerPoint-овете, въпреки че аз май в момента мога да го направя, но не. Сега мисля, че да бе. Има малко герой с Hypercharge 1-2. Шилито също не. Аз мога да се чуя на шили дали да се купя. Ето е го. Шили ден. Ама аз мисля като събера за Франк, като събера за Макс. Тогава като превключа на Франк и да му взема... Сега ще ви покажа кой искам. Ай, тук нямам търпение за Stranger Things евента. Той ми е любимия. Така ли беше това? Сега! Знаете ли какво? Ще караме по лесния начин просто. Ето. Ето на 199 джема. Сърбът ме представя. Тук сега видях едно нещо. Най-добър суп, дай да видим. Аз съм само един суши скин, който е на Аш. Шиноби Аш. Това беше за днешния клип, сам да ви разкажа. Съм в акаунта и че започвам да снимам YouTube видеа. А пък за другите неща, когато събера за Legendary Star дропа примерно, аз ще ви заснема отделно. И така, нека да изиграме. Днес към видеото от Mythic Star дроп ми са един скин на Чуки, който е като самия Чук, той е за 1000 блинк такъв. И изглежда като просто Чуки, защото когато ти се пада, не изглежда сякаш се пада Чук. И си пусих, че ми се падна Чук човека, той ми се падна тук скин на Чуки. Сега ще ви го покажа. Не се падна истинския Чук. И той кога се върти така и не му се вижда цветовете, а само сянката. И викам, Чук. То се показва, брат, се вижда и това. Дали ми стана много тъп. Те буквално са същите. Човек са различни. Айде, това ще от клипа, а от мен, чао!